ajută! Așa e ucleșnița ce, să cărpă să știu mace! Bravo, Bato! Să coane-i părto! Ce stai? Bravo! Să ni se obrăștea! Haide, am mai furtie! Are furtie! Ace, ace, să știți linia, ace! Aia se gau, prăște! Dai, dai, speu Marti, speu Marti! Steglei, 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 Marto, steglei te! Vizi cu dună pe datele, vizi stiga ca asta răspâns! Dai, dai! Ai pensi, zi s-o e moi tu, ce? Stau mi-o zi s-o, ima și peca! Vezi, da, te trebuie! Ace, cu stiși mustaci! Ne, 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 două, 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 două! Are, be, ne, ume! Ace, vizi, ace! Topka! Ca Persi, spokojno stiga!
чакай, Мите, влизай, Мите! Ма сега няма на... Романов на избицата! А, така! Са намалени! Още 25% от цента. Гол, браво, гол! Не назад, трупни, пърсте! Аче, аче! Алекс, събери с ачката, Алекс! Събери с ачката! Айде, бе! Браво, аче! Рупи, рупи! Там веднага е връщаш по вратата, рупи! Айде, сложни подавания в средата, момчета! Марто, яш го! Бека имаш, Жани, и така става! Браво, Емир! Фащаше, фащаше! Спокой, Гойни! Дай, дай! Трябва да рубиш с плед! Никола, ти звъните, Али Марто! Алек, топката си играй към тъча! Пошо, там си играй! Браво, браво! Али, Мите! Али, му му пива ти! Браво, Мите! Обе, оттам на нас, господ. Дай, Алек, отваряй! Алек, отваряй, бе! Алек! Пойде, пойде. Абе, че, искам те отворил, бе! Замръзна, бе.
Аче, аче, средата дръж пред защитача. А, така. Внимавай, Милевски, сам си, Марто! Рупи, отваря! Марто, рупи, Марто! Аче, стигай, путай с тях, аче! Спиране на място, аче! Ачка, ачка, не путай с тях топката! Дани, стъпай, Дани, стъпай! Борба, Дани! Койно! Не тримата, не тримата! Делей, закъснявай! Адриане, не виждам да искаш топката! Снимаваш! Алекс, трудно се натягва там, рупи! Шести! О!
Marto, tam, pravo Marto. Да, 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 да
Смяна! Смяна! Алек! Снимам. Само да вземеш. Ай, сега ще вземем кучук. Браво, браво! Ей, ей, ей! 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 Ей,
не тъча и сега! Давай, Тори, давай! Марто! Браво, Тори, айде! Топка ни нищо, мой тунче! Топка ни! Браво, Руки! Браво! Браво, Руки! Марто! Спреш ли тунем на място? Нито топката покриваш, нито човек си! Марто, имаш човек за гърба! Стига 10 пъти горета майната. Бах ти... Нарочно го фаща майната. Ти връщаш, Моки!
Браво, Тони! Браво, Тони! Не рупи! Браво, шипта! Отрой ще първото, да толкова не ти е слабо! Ари бе, кой го фаща бе? Ари бе, кой го фаща бе? Напред, момчета, напред да играем топката! Не би бе! Спасибо.
Марти, стига назад, Марти! Марчо, гледайте двамата с Марти, не стои в една зона! Е, мол, по-убърна, те мол, по-убърна, снимай за зоната! Дай, дай, Никола, дай! Тръгвай, Никола! Ай, Никола! Браво, Йо! Браво, Йо! Не, напред, не, е, мол, излезе ми сад! Там не става, гледаш другаде! Адриане! Перси, готови ли сме? Емо, помагай там. Емо, не, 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 към средата, Емо, към средата, към Дани. Сега спечелихме. Ай, сбърбол, тръгвай, тръгвай, тръгвай. Отваряш, отваряш. Дай, дай, стане, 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 хайде, хайде! Напред трябва да играем, Дани, напред! Браво!
Добре, добре! Хайде, шипка! Дай ни чакай, ги малко вече! Вижте, няма човек, тук е добре! Супер! Мамата! Топ, топ, топ! Ги малко да изпита! Айде, путай! Давай! Бало, давай! Изпитай, дай! Мико! Дай! Тушичко, бра! Айде, бе! Емо, влиза, бе! Емо! Тони, Тони, назад трябваше! Ай там, там! Стегай, стегай отбора! Ари, Мартина, стига се разхожда и те сперси, бе! Питко, линия! Стегай! Това не са добри подавани, отива в концентрация! Група, готов, група! Дай! Оле! Кой бе? Браво, Тони! Браво, браво! Браво, Тони! Браво! Хайде, ще стане! Давай! Накрая, Тони, гледай! Дай, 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 дай! Ай, Емо! Браво, Емо, браво! Емо, спокойно, не бързай! Емо, тумче, спой да играй! Емо, Митко, мини му от вътрешната страна, Митко! Само от деветия месец, то е посетава. Ай, отваря, отваря! Ай, отваря, отваря! Рупи, отваряй, Марто! Керемо, стани, керемо! Напред е Рупка! Адриане, гледайте коридорите в средата, бе! Стига сте стоили статични, бе! Громано сте стоили! Браво, бе! Браво, бе! Дай, дай, дай! Ja, ja, ja.
De pilotul. Метър и 20 за сада. Дай, дай, ще ми! Дай, дай! Hey!
Ей, централните защитници! Тивите ми се разхождали, бе! Браво, Дани! Дай, дай, дай! Сте, яте! Имаш, имаш! Имаш, бе! Абе! Браво, Крис! Абе, Кемал, николи виждаш, бе, Кемал! Абе, давай! Абе, давай! Напред! Давай! Давай!
Ha, bă, Marto, e. Haide, bădie, bădie! Au, e roptare! Haide, proiecte, bă! E, papă! Bravo, rupă! O să pune altul zi, nu știu, bă, da, топка да не минава. Четири човека са помни. Смена, смело, смело, иди на мост. Айде, Рубка, айде! Страни ще го пускаме! Сам там! Айде, айде, айде! Дай,
Топка напред, бе! Thank you.
Marto! Are Adi! Au, e Adi! Готови за топка! Хайде! Дани, съберете средата! Емо, дай наклание, наклание към средата! Емо, снимай за тази ръка! Това е свирят скорин.